Какво е толкова якото на новата ключалка Akara U200? Здравейте, аз съм Ванката от HomeKit Fit и днес ще я инсталираме в къщата на нашите клиенти. Останете с нас до края на видеото, за да видите колко лесно се инсталира стъпка по стъпка и защо си заслужава да я имате. На 90% от инсталациите е необходим патрон, който може да се удължава от двете страни. Каква е причината? При всяка една ключалка, както и при ключалката на Akara, е необходимо самия патрон вътрешната страна да настърча не повече от 3-4 мм, за да може ключалката да е максимално прибрана. Нямате ли възможността самия патрон да се удължава, съответно или ще е много прибран навътре патрона, или ще е много изнесен и съответно няма да се получи добре монтаж. И сега започваме, поставяме патрона, тук вече нямаме нищо смарт. Може да видите отблизо всъщност колко надстърча патрона от вътрешната страна, след като го натегнем, и колко се прибира. Ето я и самия захващащ механизъм. И как добре прилепя сега, след като сме конфигурирали патрона правилно. Ето от горната страна може да се забележи, че е абсолютно на нивото на рамката. Монтираме основата на ключалката. В момента, така. И започваме да навиваме с 6 грама от комплекта, трите 6 грама, като ги редим по часовниковата стрелка. Лека по лека навиваме, за да може да се центрира ключалката. И да ви покажем нещо за улеснение. Тъй като прекалено много са развити трите 6 грама, много по-лесно да си вземете самата основа и 6 грамите да си ги подготвите предварително, да си ги навиете, докато излязат малко пъпчиците, за да може съвсем лесно да я прикрепите към самия патрон. Тук е много важно да покажем всъщност какви адаптери са добавили колегите от Akara. Те са 5, но реално са 10, тъй като от двете страни имат различни отвори. Основата, с която се задвижва ключалката, е в основата 6 грама, а от двете страни, в зависимост от това как ви завършва патрона от вътрешната страна, може да ги обръщате отляво или отдясно. Тук е интересен факт, че имахме клиент даже, който много му хареса този вариант на адаптер, тъй като текущият му патрон, който е много специален, буквално отряза основата на ключа, успя да го вкара тук вътре и съответно да може да го ползва с ключалката. И вече сме готови да поставим ключалката, сложили сме адаптера, той абсолютно пасва, тестваме, виждаме, че има движение в заключващите механизми, както е видно, и монтираме самата ключалка. Сега правим тест да се види дали заключващите механизми функционират, след като е монтирана ключалката. И втората част слагаме батерията на ключалката. И стигнахме момента да конфигурираме ключалката. Влизаме в приложението на Akara. Дори без още да сме намерили, директно то по NFC ни засича и ни казва: намерен е девайс, готови сме за инсталация. Няма да минем по този стъпка, за да мога да видите и стандартния вариант. Даваме плюс, добави устройство, отиваме на ключалки, ето вече тя е налична за европейския пазар, и включително имаме и туториал за инсталация, където може да минем всички стъпки и да видим дали сме спазили всички изисквания. И стартираме процеса по калибрация. Казваме, че вратата е затворена. Старт. И се отваряме и виждаме дали езикът е отворен.
Да. Появил се заключващия механизъм. Прибрал се заключващия механизъм. И калибрацията ни е готова. Така и стигнахме до момента за поставяне на батериите. Поставяме батериите на клавиатурата, която малко по-късно ще е монтирана отвън. Така. Configuration. Enable, full spring, дърпането на езика. Казваме да го дърпа 3 секунда и го конфигурираме. И сега опитваме да отключим вратата. Воля! И ключовката ни е вече готова, инсталирана. А защо толкова си заслужава да си я купите? Освен, че изглежда страхотно, как се отключва и заключва? Имаш варианти на уникални. Може да ползваш Apple Key, може да си отключваш с часовника, може да ползваш код, може да ползваш Fingerprint, а съответно може и по геолокация с GPS-а ти на телефона. Може и с най-обикновен физически ключ, а дори и с NFC TAC. Изобщо ключалката е супер качество цена. Последвайте ни за още смарт съвети. HomeKit Fit!